Да. Не, не трябваше му учихме се доколкото успяхме. Забавлявахме се, от време на време се изпускарвахме, но всичко това е било със обич и в днешния ден вие ще получите вашите първи удостоверения за завършена предучилищна група и всъщност първите удостоверения в целият етап на вашето образование. В този последен за нас ден искам да ви пожелая първо да бъдете много здрави. И вие да сте живи, да. Благодаря. Да бъдем много здрави, да. Искате ли вие да дойдете тук до мен? Айде, лата да ви помага. Ай, аз искам, защо? Не, не, не искам. Така, да преживеете едно несъправимо лято, да съберете много сили, за да може на есен да започнете вашия първи клас, да пристъпите прага на училището, може на нашето училище, може на друго училище, но училищния праг ще пристъпите за първи клас, за първи път в първи клас. Да научим!